Един от често задавани въпроси преди инсталацията на защитното фолио е дали то ще пожълте, дали ще се отлепи, дали ще се начупи с времето. Като цяло има много лесен отговор. Ако фолиото е професионално и е от добър материал, няма да се случи това нещо и разбира се, ако е монтирано правилно. Когато говорим за добър материал при фолията, говорим основно за термопластичен полиуретан или това е най-високото качество, което може да бъде вложено при изработката на тези фолия. Хората често правят съпоставка с старите тип фолия, които са ПВЦ-тата или поливинил хлорид. Това са старите материали, които нямат устойчивост на слънчеви лъчи, не са устойчиви на топлина, не са устойчиви на студ и по този начин те пожълтяваха, начупваха се с времето и лепилото, което оставяха повърхността, беше изключително много и съответно премахването беше много трудно. При новите тип фолия, които са тези, които са основно направени от термопластичен полиуретан, това нещо е избегнато. Тук имаме гъвкавост, имаме издръжливост на камъчета, имаме самовъзстановяващ ефект, имаме висока хидрофобност. Основното е, че имат и топ слой, който още повече защитава фолията. По този начин, когато клиент пристигне при нас и иска да му бъде поставено защитно фолио, ние работим само с висококачествени термопластични полиуретани, които имат издържливост между 7 и 10 години. Ако имате допълнителни въпроси, може да ни задавате такива под видеото, с радост ще ви отговорим, било то за керамични покрития или пък за фолията.